Казвам се Йоана Йонова и съм оперативен мениджър в Colt Academy. Така, ние имаме два бизнеса, две фирми. Едната е български кол-център, а другата е академия за обучение на програмисти, джуниор програмисти. Ние предоставяме обучения, които са краткосрочни, много интензивни. Идеята и тяхната цел е хората да излязат достатъчно подготвени, така че да могат да започнат работа като джуниори. В нашите обучения се пишат много проекти, има така фокус върху практиката и освен езици за програмиране учат също и бази данни и също операционна система Linux в общия случай и тулове за програмиране, тъй като се оказва, че тук в България за старт като джуниор да знаеш само един език за програмиране никак не ти е достатъчно. Също провеждаме и така подготовка за явяване на интервю, т.е. ефективна комуникация е включена в нашите курсове. Провеждат се онлайн и са с продължителност 6 до 9 месеца. А вторият бизнес е български кол-център, който предоставя бизнес-то-бизнес и бизнес-то-клиент услуги, кол-центърски, като в България. На български език, продажби по телефона, този сорт услуги. Обърнахме се към Студио Кипо преди време, защото ни трябваше помощ за изработка на сайт за кол-центъра и също SEO оптимизация. И бяхме толкова доволни от работата, която те свършиха за нас, че в последствие просто нямаше кой друг да изберем за втория сайт, този за академията. Сайтът, който Студио Кипо направи за кол-центъра, беше направен през платформата WordPress и също така те правиха и SEO оптимизация на този сайт и толкова добре се свършиха работата, че години след като прекратихме тази услуга с оптимизацията, сайтът се класира на първо място в Google все още. Съответно, когато дойде време да избираме кой да направи новият сайт за академията, се обърнахме отново към Студио Кипо. Трябваше ни така бързо решение, което в рамките на 2-3 месеца да се вдигне сайт работещ и особеното, което беше в случая, че този сайт трябваше да има Learning Management система. Тъй като нашите обучения се провеждат онлайн, ни трябва софтуер, в който да могат да се съберат всички материали, които предоставяме на курсистите в нашите обучения. Видеа, презентации, допълнителни някакви книги, нали, за четене. А в този софтуер също трябваше да могат те да решават тестове, които ние да оценяваме и да могат да си предават домашните. Програмиране се учи чрез писане, нали, учи се някаква теория, но всичко трябва да им мине през пръстите и трябва да решават и задачи, и трябва да пишат и проекти. Впечатленията ми от работата с Студио Кипо са прекрасни. Това са хора, които спазват срокове, които ти съдействат, когато не знаеш какво решение да избереш. Ти имаш идея какво искаш. Имаш идея какъв резултат искаш да постигнеш, но не знаеш какви са инструментите и какви са технологичните новости. И тук идват Студио Кипо и те ти дават съвет, насочват те кое е най-доброто решение, което ще ти свърши работа в случая, нали, в рамките на бюджета, който си заявил и в рамките на сроковете, в които искаш това нещо да се случи. Бих искала да добавя, че те като хора са изключително приятни и така много готино се работи с тях, защото разбираме се от половин дума с Деси, с Ники по същия начин, когато сме работили. Нали, много бързо и лесно върви комуникацията и всичко е точно и наистина много важно нещо в нашия бизнес е нещата да се случват в срок и с Студио Кипо това се получава. Аз постоянно ги препоръчвам. И ги препоръчвам, мисля, че вече казах защо, имам така няколко причини. Стабилни, спазват срокове, проактивни са, приятно и лесно се работи с тях и така съотношението цена-качество е в полза на качеството.